Какво всъщност се крие във въздуховодите? На пръв поглед всичко изглежда чисто и под контрол. Но това е само онова, което виждаме. С времето във въздуховодите се натрупват прах, мазнини и други замърсявания, които остават скрити. Резултатът – повишен риск от пожар, по-висок разход на енергия, по-ниска ефективност на системата, риск от развитие на мухъл и микроорганизми. Затова професионалната грижа започва с видеоинспекция, която показва реалното състояние на системата. Следват професионално почистване, контролирано извличане на замърсяванията и финална проверка на резултата. Всяка дейност се документира. Получавате подробен доклад с снимков материал и сертификат за извършената услуга. След почистването системата изглежда така, както трябва. Чистотата започва там, където погледът не достига. Разберете в какво състояние са вашите въздуховоди. Заявете безплатна видеоинспекция.